Здравейте, казвам се Виктор Атанасов и съм изпълнителен директор на Програмиста. Програмиста е българска софтуерна фирма, която се занимава с предимно R&D и наш най-голям клиент е SevOne. SevOne е американска фирма, която за последните 5 години е в топ 100 на най-процъфтяващите финансови компании в щатите. И наши клиенти са Verizon, Comcast, Netia и редица други големи телекомуникационни компании, а част от другите клиенти ще запазя в тайна, тъй като са неофициални. Ние сме общо взето млада софтуерна компания. За последната една година стартирахме два екипа, Пловдив и София едновременно, като започнахме 10 човека, в момента една година по-късно сме 70. Големият растеж беше изключително предизвикателство за нас, тъй като не знаехме дали трябва да сме 50-100 човека, започнахме с 10 и постепенно все повече и повече готини хора идваха при нас. Непрекъснато приятели и познати на нашите колеги, които научаваха за нас, за работната обстановка тук, която е, смея да кажа, както е в SevOne The Awesome. Идваха при нас, започваха работа, кефиха се, поради което идваха още хора и по този начин стигнахме до момента, в който сме сега. Привет, аз съм Илиан, тим лидер на CodeMonkeys. Тук в Програмиста се занимаваме предимно с обслужването на нашия клиент SevOne. Тяхната система е доста интересна, занимава се с менажиране на мрежи. Бекенда на тази система е написан на C++, доста хардкор неща в общи линии. Фронтенда е на един доста приятен фреймворк SGS. Има тук там е малко PHP, но трябва да кажа, че като бивш .NET Agile оценявам, че това не е чак такъв даунгрейд, колкото първоначално очаквах. Казвам се Никол Вълчанов, технически директор в Програмиста. Какво пишем? Пишем по основния продукт на SevOne. Основно. Това е система за Network Monitoring, Network Performance Monitoring. Системата в най-общи линии следи по SNMP устройства и сваля информация за тия устройства, като load, traffic, memory consumption, CPU usage. И след което на база тези свалени данни дженерейтва статистики и дженерейтва репорти. Девелопмент е в общи линии разделен в две посоки. Фронтенд и уеб като цяло девелопмент и бакенд девелопмент, който бакенд девелопмент представлява системно програмиране, C. Системата е разделена на демони, които свалят информацията и фронтенд част, която е PHP, XJS и MySQL отдолу за база от данни, която всъщност е менеджмент конзолата на системата. И разликата между нас и останалите е, между SevOne и останалите, е, че SevOne скелва. И реално SevOne може да скелва неограничено. Именно поради тази причина нашите клиенти са големите компании, които нямат реално друга възможност. Имаме два офиса. Единият е в Пловдив, другия в София. Домол Парадайс е в София. В Пловдив на центъра на главната улица. Обстановката е много приятна. Колегите са готини, интересни. И общо взето нямаме слаб програмист във фирмата.